Знаеш ли, аз също съм се чувствал като пълен идиот, като отида в малко по-развити страни, в което хората са доста по-емпатични и са приели доста такива човешки странности за нормални. Отдавна, слава богу, се случи. Но когато аз бях свидетел на едно такова нещо, което мен ме шокира, си казах, маля, аз къв селянин съм. Какво беше това да ме шокира? Какво беше? Те хората се обичаха на всичкото отгоре. Беше едно младо момче с един по-възрастен мъж, който пък този възрастен мъж си беше показал газа и всъщност беше без един крак и с патерици. Велико. Разбираш ли? И аз ви гледам. Викам, тия нормално ли са? Какво е това? Защо трябва така ходиш по улицата, разбираш? А тези хора, първо, че не им пукаше, второ, че те се обичаха и викам, ама това е мой проблем, че аз не мога... Ама това много съм разсъждавал след това върху... Чий проблем е това? Чий проблем е това? Ами това е мой проблем. Аз съм идиота от Балканите, които просто едно такова нещо ме същисва. Ама що ме същисва? Хората си живеят как си пожелат. Аз съм то, който ще им каже не, закрий си газа или да си ходят как си пожелаят. Как да обясня на детето си, нали знаеш? Как да обясня на детето си? Ма какво да му обясняваш? Човешки същества. Това разрешено ли е? Всъщност аз започнах да мисля за един такъв проект, който следва и искам много да се каже разрешено от природата. Това разрешено ли от природата? Да. Щом го съществува, то е разрешено. Ако природата не го беше разрешила, това нямаше аз да го видя. Но то е разрешено от природата. Дори в тази форма. И какво от това, че и започнах някакси от тогава много да мисля върху моите възприятия. Да. И сега в момента хората не проявяват такава емпатия, каквато не си иска, защото просто или не са виждали, или не са допускали в главата си нещо подобно, разбираш ли? Сега аз искам категорично да кажа, че аз не защитавам тези хора по никакъв начин. Те са извършили своите престъпления и те в момента са наказани. Просто аз не виждам смисъл, защо аз трябва да ги наказвам и аз да ги съдя. Кой съм аз? Те са си наказани, те излежават собствени си присъди и това е. Просто аз се опитвам да кажа чрез този проект, че и да дам една по-различна гледна точка като на човешки същества и че те също носят душа и че не сме ние другите хора, които да кажем те дали да живеят или да не живеят. Защото аз съм чул и неща, че те трябва да бъдат изтребени и парите, които се дават за затворниците, да ги дадеме на възрастните и на децата. Да, но ние пропускаме, че нашия живот и нашия свят така устроен. В него има добри, има и лоши. Има деца, които са много добри и прилежни, има и такива, които са кълпазанчета. Ние това не може да го скипнеме в нашия свят. То е факт. Защото другото става нацизъм.